Петро, днес снимаме 24 часа. Един ще пазари сини неща, а другия червени. Сега ще въртим колелото и на който каквото му се падне. Първият съм аз. Ще пазари сини неща, а другия червени. Сега ще въртим колелото и на който каквото му се падне. Първият съм аз. Като цялото се падне. Хора, аз съм червено. Тя е син. И сега трябва да съберем поне 50 предмета и в края ще ги броим. Да, хора, абонирайте се за канала, не падате на вода и да продължаваме. Продължаваме. Първо почваме с... Нещо синичко и само така. Тя не съм бих предположил. Като някакво не пак става. Хора! Намерих синичко портмоне. Добре. Някаква играчка. Има 100 милиони играчки. Ще взема синия топ. Много ме кеф. Така. Имаме топ. Така продължаваме. Значи, какво ще търси? Значи, морал. Ще взема ето това. Защото мисля, че ще е бяга. Ако имате почва, разбира се, си на киш. Але, кишка. Продължаваме напред. И хора, сега ние продължаваме. Сега не съм намерил нищо. Виждам нещо червено. Вече намерих едно камионче. Намерих ето и тези формички за мъфини. И хора, там мъфина, тук се намира много. Например, тази кучка на Марио. Вече имам 3 неща. Също имам много неща. 4. Няма да вземам за сега нищо, защото много време. Сега, тук да взема портмоненци. Така, ще вземем една синя маничка. Бях видял нещо. Сега, колко имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи още. Значи имаме още 20. Окей. Имаме сино, което трябва да стане. Продължаваме напред към тях. Имаме 3 сини кутийки. 1, 2 и 3. Едната е тук. Добре, кажете. Сега. Цел за играчки. Тук не знам какво може да се намерим, както и да е. Let it go. Сега някакво пистолече. Мисля, че ще е много забавно. Започваме на някаква колекция. Тук видях някакви тетрадки, трофеи. Всеки има такава, разбира се. Това ще взема. Ще вземем. Това е цял комплект. Нищо, вземаме. Така. Имаме тук синя несесерче. Червена лопат. Турбички. И някакъв голям надувен балон. Взимам го. Червена кутийка. Колко минути? Аз ще го изрежа. Тяжко.
Ами такова, не дете събира някаква захар, нещо такова. Пак от 2 години ще не се счупи. Разбирам малко. Има и такава хубойка. Чорапи и хора, дай да видим, да ги броим, ако не се стигне и продължавам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Хора, оказало се, че са 15 неща и трябва да намерим още 15. Едно. Намерих едно. Става 16. Още ти тя колички малко на езика. 21 горе. И тя скочница. 22, 24, 25, 26, 27, няма място, 28, 29 и 30. Еми хора, това беше в нас. Ще вземем един от този пакет, един от този пакет. Така, не знам колко стана. 15, сега 16, 17, 18, 19. Значи още 3 неща. Може би... Нека да поразберем малко. Не знам какво, но това е сини. Това е сини. Така, 21. Ето тия четки са сини. Сега станаха 22. Ух! Уй! 30 са. Да видим Мартин какво е взел. Хора, оказало се, че са 15 неща и трябва да намерим още 15. Едно. Намерих едно. Става 16. Опа. 18. 19. Още е тих като мога да взема, вече има място. Тя е колички малко на езика. 21 горе. И тя скочница не се спря.
22, 24, 25, 26, червено, 27, няма място, 28, 29 и 30. Еми, хора, това беше в нас. Пишете в коментарите, ако искате още такива видеа. И чао!